Това е от себето, брат. That's with Messi. So I cannot take the ball, I go alone. I have only one selfie on my smartphone. That's with Messi. So We are not Messi. No one is Messi yet. I'm not Messi. I'm not Messi. I cannot take the ball, I go alone. I have only one selfie on my smartphone. That's with Messi. So Cristiano was in the room as well. От себето, брат. Не искам да кажа, че се завръщам. Това не е под ниво. Да, бе, това си е под ниво 33. Чай, че някакви деца, някакви хора обикалят. Гледал ли си Рататуй? Покажи ми перспектива. Покажи ми перспектива. Строителство, строители, зидари. Аз тялото си строя, видя ли? Перспективата видя ли? Да видя тези, които разрушават всичко. Как ще го разрушат? Не познали, не са познали. Хелоуин маскира всички, разбрали. Само аз съм без маска. Осъзнали. Осъзнали. Тия май за мен са забравили. Май не са чули, май не са разбрали. Кой е номер едно, бе, брат? Това няма да го казвам. Продължавам напред, ще ви показвам. Да, видя, да видя как ще ме маскират. Пауза, Хелоуин, всички са маскирани. Дяволската кауза. Да може сред нас да се разходи. Какво каза? Какво каза, бе, Прашчо? Прашчо каза нещо на Йори. Аз не. Гледачка искаше да ми гледа миналото и ослепя. Тете гледачка искаше да ме гледа и се разболя. Доктор искаше да ме прегледа всеки ден. Не, бе, майко му ден. Little by little we lose our friends, we lose everything, we keep losing and losing till we say, you know, what the hell am I living around here for? I got no reason to go on. But with you, kid, boy, I got a reason to go on. And if you ever get hurt and you feel that you're going down, this little angel is going to whisper in your ear. He's going to say, get up, you son of a bitch. Mickey loves you. От себето, брат. Не, началото вече го имам. Дай нататък. Добре. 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 Под ниво 33. Рататуй. Покажи ми перспектива. Строителство. Строители. Зидари. Аз цялото строя. Видя ли? Те не са познали, брат. Те не са познали. От себето се върна. Видя ли? Те не са познали, брат. Ма не са познали. Да му гаса това. На този. Искам да подвижа. Да. Дали да си отпина, дали да си дръпна. Чакай, че някой ме дръпна. Назад ме върна. Да, гледачка искаше да ми гледа миналото и ослепя. Дете гледачка искаше да ме гледа и се разболя. Доктор искаше да ме прегледа и умря. Всеки мен ме разбра, брат, само ти не ме разбра. Психолога ми каза браво, само така. От неделя до понеделника часовника ти така. От понеделник до неделя скролваш тик-тока. Аз съм от поколението на тик-така. Времето беше спряло, не тик-така. Без да искам ви видях. Виж кака. Неволно усъмнахме на матрака. Да видиш старата пружина как скърца, как трака. Усещаш ли как влизам с римата в трака? Строителна машина. Аз съм картача. Аз съм картача. Изплувах многократно от бардака. От бардака. Изплувах многократно от бардака. Само с тежки движа, тежки крачи. Тежко крачи. С тежки движа, тежко крачи. Парите са скрити в плик в сака. Виждал ли си някога как синки ака? Бобо каза на дядо Коледа, бя му е мустака. Мишмаш, не бъркай с мусаката. Амбициозни, още му се сака. На сакото яката е при парите в сака.
Бяла е и брадата, освен мустака. Дай го да подиш, чакай да си пина, брат. Чакай да си пина, бе, брат. Да, и не, мисля, че могат всичко да видят, братле. Утрешния ден могат ли да го видят? Не могат, затова всеки мен не могат. Казват, че те могат всичко да направят, че владеят света, а да върнат стар приятел могат ли? Не съм сам и те в спомените се ровят ли? Умствено искат и май успяват да ви затворят ли? За това го правя, братле, да се удариш по главата, да се събудите. А вие ние ще кажете, не знаят какво говорят ли? Ма знаем и гледат нова телевизия, после през седмицата спорят ли? Знаем, да, новините ги поддържат, за какво да си говорят ли? Знаем, аз съм Дон, а ти си Донът. Ако те кача и те остава, можеш да звъниш на вас, че на тронът си. Направо бита спира, но аз не. Пускат ми другия бит. Те се ровят ли? Те се тровят ли? Затова с пръст бъркам на пирамидата в окото. Те навсякъде се ровят, брат. Затова на пирамидата бъркам в окото. Какво значи прераждане? Какво означава безкрайност? Какво е отвъд небето? Какво е любовта? Какво е омраза? Има ли дядо Коледа? Съществува ли магия? Хората младеят ли магията? Съществува ли утрешния ден? Има ли минало бе мен? Защото винаги е сега, винаги е сега. Как така не ме разбра? Няма по-добър избери религия, мисъл, мъдреете ли? Песен, пеете ли? Пшеница, сеете ли? Музиката, танцувате ли? Живота, живеете ли? Мечтаете ли? Водата пиете ли? Работа, ходите ли? Молитва, молите ли? Възможност, можете ли? Досада, мърморите ли? Рутина, повтаряте ли? Характер, изграждате ли? Да, сила, заздравявате ли? Съмнение, нямате ли? Маска, преигравате май. Преигравате ли? Смелост, смеете ли? Мързел, полягате ли? Единност, другарите ли? Издръжливост, издържате ли? Сърце, имате ли? Душа, имате ли? Състезанието познавате ли? Човечността възстановена. Това са на фактите на масата, одобрена от елита. Схемата ми е одобрена. От себето се върна. Да, синя не е моята кръв в моята вена. Сина е само моята вена. Добър ден, на девети ден няма вече мен. Да, нямаме и мен. Обаче съм тук, на другия край на брега. Просто подавам ти ръка да изплувате. Добър човек съм, ражда се всеки, да сме наясно. Добър човек се ражда всеки, да сме наясно. Не е точно ясно обстоятелствата и ситуациите, в която човек взима погрешно решение. Ако прекали с тях, става вълна, която го блъска и се носи известно време по нейното течение. Имам възможност и възнамерение рап играта за да стане за следващото поколение учение. От пете междуизмерни съм, нямам свое измерение. От пете междуизмерни нямам свое измерение. Да, посоката към растеж и е ясна. Възнаграждение по темата още томове има да се пише, говори, обсъжда. Важното е, че тук моето семейство, което слуша, няма да бъде осъждано, няма да се осъжда. Роган, подиграван, пресмиван, злепоставен, изоставен, отритнат, изхвърлен, подминат, забравен, хулен. Аз съм този, който вече рап играта води и съм буден. За сметката на света, голяма следа оставям, да. Ще бъде очуден техния водач тъмен. Аз съм огнен кардинал, лава ръстопис, калата бе педал, стана въглен. Хвърлям едно око в ложата ви, хвърлих и от светлината си, зареждам се от ядрото на земята ли. Да, вече имам видимост точно така. Какви са ви следващите ходове? Да, планирате, сектите за какво мълчите. Отгоре ви гледам, докато вие мислите, че бдите. Ще видите, ще се събудите, ще осъзнаете, че спите. Тъмният водач усеща, че съм тук. На схемата на пук. Ако трябваше живота да е някаква матрица, аз съм Лео, аз съм даже оракула. Замисли се на това, бе, брат.
Брако, яш броколи. Бардакова. Нещо си. Направи нещо. Аре, брат. Няма да кажам, че от себе се върна, не така. Чакай. Постига от начало. Ми това е от себето, брат. Шупири пипа. Под ниво 33, защото много харесаха ниво 33. Да, Рататуй, покажи ми перспектива. Строителството, строители, зидари. Аз цялото строя. Видяли, те не са видяли. Перспективата видяли. Да видят тези, които разрушават всичко, как ще го разрушат. Не са познали. Хелоуин маскира всички. Разбрали. Само аз слезам без маска, осъзнали. Не, те не можаха, не са ме видяли. Джон Сина, you can see me. Да, you can see me, брат, но обаче ще те видя. Не ти отговарям на SMS-а, само ти симва. Да, не, Хелоуин маскира всички, братле. Да видя как ще ме маскират. Пауза, Хелоуин, всички са маскирани. Дяволската кауза, да, може да сред нас да се разходи. Какво каза Прашчо на Йори? Аз не, да, видя дали ще... Бате, това тук е грешка, бе, брат. Я отделя ме обърка и сега пак ме обърка. Какво е това, бе? Аз не, да видя. Как съм го насякал, брат. Леле, майко. Да,